Здравейте! Аз искам да ви покажа как да подредите купчето на Рубик, и то на български език. Има обяснение, но на английски, и затова всички хора не могат да научат, защото не всеки знае английски. Затова исках да има и едно обяснение на български език, как се реди купчето на Рубик. И отначало да ви кажа, това не е много трудно, но не на всеки му е еднакво и затова не мога да обещая. И не искам да използвам алгоритъм, защото не всеки може да разбере как става това. Затова ще ме извините и ще правите така. Примерно, аз правя формулата и вие ще държите. Примерно, правя едно завъртване, натискате Space, то ще стане пауза и вие го правите. Аз за това ще направя по-бавно, за да можете спокойно вие да си правите формулите. След това, за да ги научите, може да ги повторите много пъти. Сега, първата стъпка от реденето на купчето на Рубик е най-лесната. Това. Най-отгоре. Трябва да получите ето това. Кръст. Не само кръст. Кръста го правим заради това. Вижте. Кръста е от тази страна две център с оранжев цвят. Ето, трябва да ви се получи ето така. И сега, ако купчето е ново и не сте го разбъркали все още, преди да научите как да го редите, разбъркайте си купчето. Аз ще направя пауза, за да свърши по-бързо клипът. Ето. Сега моето купче е наредено. Разбрахте, нали? Трябва това плюс тези страни. Така. Ще направя също така, както тук с бялото, за да е по-лесно. Според мен така е с бяло. Но не свикнете само отгоре бяло, защото ако някой ви го разбърка и иска да го наредите колкото се може по-бързо, може в бялото да ви се получи само едно. А примерно в жълтото да ви се получи ето така повече. И почвате с жълтото и отдолу става синято, но това както и да е на всеки, както му е удобно. Така. Както знаете, първата стъпка е кръстът. Как се прави това? Сега. Извинете ме. Търсите някой център. Ето това. Център. Ето така. Не тук, тук или тук. Център. Това е център. И както виждате, сега това не е свързано. Ето. И просто трябва това да го вдигнем тук. И просто го вдигате. Ето, вече едната част не е свързана. Търсите друг център. Ето. Това е червено. Трябва да дойде ето тук. Гледайте внимателно. Махате го от тук. Идва тук. Сваляте центъра надолу. И отново го правите в тази страна. И ето го. С червеното. Когато го вдигнете, центърчето ще се размести. И ето, но това го правите само когато имате тук. А ако имате така, как се прави? Ето. Това е оранжев цвят. Отидате в център оранжев, слагате го под това. Сваляте един път. Ето така. И сега, къде е това? Ето го. За да дойде тук, го завъртвате два пъти. И ето го, оранжевото. И просто вдигате пак
само средата нагоре. Друг начин за правене, ето тук има, тук не е свързано както беше с жълтото, но има начин, който можете да направите това. Бялото трябва да иде отдолу. Ето. Хоп, отдолу е. Плъзгате на която и да е страна, ето това. Аз ще направя така. И това пак вдигате нагоре, за да не се развали тук това. Търсите къде е отишло. Ето го. След това идвате тук, свързвате ги и завъртвате това 2 пъти. Ето. И ето, сега вече кръстът ни е готов. Продължете в следващата стъпка, за да видите как да направите тези да се еднакво, също така и този ред. Благодаря за гледане.